Ама как не са важни игрите? От игрите зависи това дали си нахранен, от игрите зависи това дали ще бъде изгонен член от екипа ти. В племето вътре какво се случва? Имаме една коалиция, която е затворена като яйце и пране на гащи, лежане. Сте номинирали един играч, който печели точка, да и е добър, а пък много хора, които не са спечелили точки, или пък са се проверили. Утре, ако аз излезна, не са Сачи, номинирали. Утре аз като имам събрани повече точки от Снежана и ти си пред дилема за кой да гласуваш. За кой ще гласуваш? За мен, който взема по-големи точки и за то, който ти е приятел. С повече. Който ще стигна най-далеч. Тоест, отговори ми на въпроса, аз и Снежана сме. Питам те. Този, с който ще стигна най-далеч в играта, Жорка. Това ти обяснявам. Ако ти си добър на игрите, аз ще бъда с теб. Независимо. Това не означава, абсолютно сигурен съм. Ще стигнеш по-напред в играта. Тя не е защитавана от коалицията, защото те са приятели отвън от години и те не го крият. Казва го пред всички. И, ама не е такова семейство да си переме гащите и да обслужваме мъжете или жените или каквото и да било, да разпределяме някаква работа и така нататък. Това е всеки си играе играта, както да си прецени по хора. Ама ти по този начин ли искаш да стигнеш до финала? Не по този начин, чакай малко, аз съм печелила и доста битки. Това, че примерно последния път съм изгубила колко битки, още съм спечелила, от които теб тъй нямало. Би ги изкараха мене с бухлив.